Госпожо Каназирева, отново сме заедно. Продължава вашата инициатива за общуване чрез видеоразговори с вашите приятели във Фейсбук. Избрахте темата, по която ще говорим този път, да е Конституцията. Защо точно Конституцията? Това е една от най-обсъжданите в обществото теми, но аз преди да започна искам да благодаря на всички, които ми поставиха въпроси, които дадаха мнение, които дадаха становище какво следва да се промени. И в тази връзка искам да благодаря на Димитър Димитров, Станимир Антонов, Сашо Йорданов, Лили Клисарска, Любомир Макавеев, Георги Тодоров, Ивайло Тодоров, Мишо Влайков, Светлана Илиева, Емил Николов, Александър Илия, Иван Кирев, Георги Пашев, Георги Минков, Стефан Ранков, Христо Кичуков, Костадин Витанов, Димитър Петров, Замфир, Слави, Йордан, Илиян, Петър Петров, Продан Йорданов, Веселин Петър, Никола Николов, Петър Бошков, Веселин Василев, Веселина Димитрова, Николай Маджаров, Боряна Краева, Диана Танасов, Николай Озунов, Иван Стевко Озунов, Андрей Каменов, Данаил Главчев, Ангел Марков, Емил Григоров, Димитър Каранедев, Георги Георгиев, Ангел Симеонов, Ники Станчев, Румен Христо, Юрий, Сия, Петя Владимирова, Андрей Андреев и още много други, на които благодаря за поставените въпроси. Ще се опитам да бъда изчерпателна. Първо искам да разясня един въпрос, който имам чувството, че умишлено обществото се въвежда в заблуждение, а именно Конституцията може да се промени и чрез обикновено Народно събрание, не само чрез Велико Народно събрание, и всички мнения и предложения за промяна, които са дадени до този момент, всъщност могат да бъдат променени от обикновено Народно събрание с 2/3 мнозинство. Тоест ГЕРБ и БСП към настоящия момент имат 181 депутата и могат спокойно в рамките на 3 до 5 месеца да извършват промените, за които най-много хората настояват. Велико Народно събрание се свиква само когато ще променяме територията на страната или ще има промяна във формата на управление. Има предложения за промяна във формата на управление като президентска, като двукамерен парламент. Смятам, че към момента политическата обстановка и все по-задълбочаващата се криза не създават необходимите условия за подобно действие и считам, че трябва да се започне чисто като политически цели преди свикване на нови избори е промяна на изборния кодекс, на второ място промяна на Конституцията от това Народно събрание като обикновено и на трето място промяна на Закона за политическите партии в частта относно субсидиите и техният размер. Темата за промяната в Конституцията вълнува страшно много хора, дори аз самата се изненадах. Ако искате да започнем с въпросите. Първият въпрос е правото на конституционна жалба да може да бъде входирано от всеки гражданин и може би една от най-исканите промени. Да, между другото, в много от европейските страни правото на индивидуална конституционна жалба е въведено. В България липсва този институт, макар че гражданите, хората са лишени от правото съд да се произнесе по техните основни права, които са залегнали в Конституцията. Целта на индивидуалната конституционна жалба е именно такава да защитим основните ни права. Например, в Германия индивидуалната жалба е въведена през 1969 година и 90% от делата всъщност са по индивидуални жалби на граждани, на лица, които считат, че техните права са нарушени. Това право на жалба възниква след като е изчерпан целият друг съдебен ресурс, т.е. като инстанции за защита на нашите права. Така че съм категорично за и индивидуалната конституционна жалба може да бъде въведена в Конституцията чрез обикновено Народно събрание. Не е нужно велико. Една от най-предлаганите промени е отзоваването на депутати да се предвиди към член 72. Вашият коментар за това? Отзоваването на депутати, да, считам, че следва да бъде въведено. Пак може да стане чрез обикновено Народно събрание в този му състав ГЕРБ и БСП. Трябва да се добави още една точка към член 72, като начин за прекратяване, предсрочно прекратяване на мандата на народния представител чрез отзоваване. Смятам, че това трябва да се случва чрез местен референдум в региона, в който депутата е избран, за да не се
допусне всъщност отзоваване и нестабилност в парламента изобщо. Като трябва да се промени и точката, че народните представители, след като станат такива, следва да представляват целия народ, трябва да се ограничи до избирателния регион, за да има все пак кореспонденция с отзоваването и единствения вариант е чрез местен референдум на регионален принцип от избирателният район, в който депутатът е избран. Още едно от предложенията е да бъде намален броят на депутатите от 120, от 240 на 120. Какво мислите? Да, и смятам, че това предложение е абсолютно оправдано и аз обичам да сравнявам ситуацията в България с други европейски страни, които уж се стремим да настигнем. Например, в Германия населението, гражданите са приблизително 80 милиона. Там парламентът е двукамерен и общите от двете, всичко общо са 920 депутата, т.е. на 100 000 жители в Германия се пада един депутат, а в България на 30 000 жители е един депутат. Ако следваме цифрите на Германия и на България, в България излиза, че депутатите трябва да бъдат не повече от 70 до 85. И пак казвам, намаляване броя на депутатите ще доведе първо до повече ясна лична отговорност, тъй като сред толкова много депутати се размива личната отговорност. И също може да стане с обикновено мнозинство, 2/3 от настоящият състав на парламента. Не е нужно отново Велико народно събрание. Нещо много интересно. Повечето от хората смятат окръжен съдия, областен управител, председател на окръжна прокуратура и шеф на РДВР да трябва да се избират пряко от народа. Това е също промяна, която може да се случи в Конституцията чрез обикновено народно събрание. Отново Велико не е нужно. Много лесно може да се случи това, между другото, тъй като страната е разделена на 31 района, на 28 области, всъщност не избирателните райони, а тук трябва да говорим за 28 административни области, както са разделени окръжните съдилища на 28. Т.е. окръжна прокуратура, окръжен съд съвпадат с тези областни центрове и могат съвсем спокойно тези длъжности да станат изборни. Тогава ще имаме отново личната отговорност и, например, хората се притесняват и един от проблемите е дребната престъпност. Тя не е дребна, защото тя засяга ежедневно нашия живот и притеснява и не притеснява и за нашето имущество, и МПС-та, и жилища, и изобщо. Тогава ще има един стремеж на тези органи да оправдаят доверието на хората в даден окръг, в дадена област и стремеж за подобряване и качеството, защото не винаги всичко е пари. Въпросът е на организация на тези служби и на контрола, който те извършват върху цялостния състав на тези служби. Така че категорично съм за. По този начин ще избегнем и политизирането на тези служби, като дадем право на хората да изберат окръжен прокурор, окръжен съдия, шеф на РДВР, а пък областния управител съответно да поеме своите функции, да се грижи за областта, да търси повече средства за региона, да търси реализиране на повече проекти. Това е във всяка една европейска страна. Имаме децентрализация на две нива – общини и региони. Това утре няма да има проблем, например, че в някое селце в даден регион не може да стигнем бърза помощ, защото няма 100 метра път. Тогава, като е изборен областния управител, далеч по-качествено ще бъде. Няма да се държи като чиновника, наистина като областен управител, губернатор. Госпожо Каназирева, мислите ли, че трябва да бъдат премахнати квотите в съдебната система? Да, и апелирам за това много пъти. Във всеки един закон, в който се допуска квоти на парламентарен принцип, т.е. на чисто политически принцип, води до политизиране на този орган. Съдебната система няма как да бъде независима, ако тя бъде политизирана, както е в момента. Тези квоти, назначаването им от парламент, от президент, от политически органи, всъщност политизира и системата и не можем да я видим в чист вид независима. Така че считам и с предходния ми отговор, че трябва да се изчистим от този квотен принцип
и самите съсловия да избират и Висшия съдебен съвет. Също смятам, че трябва да бъде премахнат този квотен принцип, за да премахнем и политизирането. И всички тези промени до сега са с обикновено на Народно събрание промяна в Конституцията. Повечето от промените, които предлагат хората в Конституцията, са свързани с начина, по който избираме свои представители, дали в парламента, дали в съдебната система. И в тази връзка идва и следващия ми въпрос. Какво мислите за задължителното гласуване и смятате ли за целесъобразно да се въведе образователен ценз? Това са два от най-основните въпроси, които се поставят от обществото. Аз подкрепям задължителното гласуване и смятам, че то следва да се въведе. Без никакъв проблем може да бъде въведено. Не е необходимо Велико народно събрание, необходимо е промяна в изборния кодекс, а дори и да се касае до Конституцията, пак настоящия състав може да го промени. Това ще удари веднага търговията с гласове и освен това обществеността ще има широко представителство, гарантира в парламента. Но от друга страна трябва да дадем и правото на хората да могат да избират, като отпушим политическата система и възможността за явяването и издигането на граждански кандидати и респективно граждански листи. Относно образователния ценз също го подкрепям, но тук има една пречка и това е член 6 алинея 2 от Конституцията, в която се казва, че не се допускат никакви ограничения на правата или привилегиите, основани на раса, народност, етническа принадлежност, пол, произход, религия и образование. Между другото, много от решенията на Конституционния съд, дори и за лустрацията като такава в Народното събрание, е отменяна като дискриминационна от нашия Конституционен съд. Така че смятам, че за да въведем образователен ценз, можем единствено да го обвържем с член 53 от Конституцията, в който се казва, че училищното образование до 16 годишна възраст е задължително. Тоест, ако се мисли за образователен ценз, да се мисли в насока образование получено до 16 годишна възраст. Смятам, че така може да бъде прокарано като текст. Смятате ли, че трябва да се промени формата на управление на държавата и да се премине към президентска република? Сега, тук вече, за да минем към президентска република, вече се изисква, това е първото предложение за Велико народно събрание, но мисля, че в тази, пак ще повторя, нестабилна политическа среда и все по-задълбочаваща се икономическа и след нея социална криза, тъй като много от хората са на ръба на оцеляването, бизнесът е съсипан. Не смятам, че точно сега е момента. Освен това, какво е президентска република? Значи и сега имаме премиерска пък република. До вчера Борисов като основно лице в политиката изобщо в България носеше цялата политическа отговорност. Тоест, дали ще е премиерска или президентска, въпросът е в начина, по който избираме кандидатите си, начина, по който ги контролираме и начина, по който ограничаваме отделните власти. Така че смятам, че към настоящия момент няма спокойна обстановка да се върви към промяна във формата на управление на държавата. Идеята за електронно гласуване също е много тиражирана в последно време. Дали тази мярка би попречила на купуването на гласове? Електронното гласуване е един модерен съвременен начин, който смятам, че трябва да бъде въведен. Но ние сме направили консултации с много IT специалисти. Тяхното мнение е, че ако не бъде съвършена едва ли не, и коя ли електронна система е съвършена, виждайки посегателствата върху какви ли не, с колко ли не защити системи, вота може да бъде драстично, много повече манипулиран, дори от сегашния начин на гласуване. Затова аз съм малко резервирана към електронното гласуване и то, пак казвам, с оглед сигурността на нашия вод. Нищо друго. Смятате ли, че трябва да има вод против, особено в условията на задължително гласуване на хипотезата? Да, аз прочетах няколко въпроса има в тази насока. В бюлетината да има и вод против. Между другото, в България няма какво да си го крием. В последните 20 години имам чувството, че всички гласуваме против. Не гласуваме за, а гласуваме против, за да изгоним някой от политическата сцена. И ако бъде въведена възможността да се гласува против, аз имам чувството, че години няма да можем да съставим кабинет. Връщаме се отново на
съдебните органи, смятате ли, че прокуратурата трябва да вземе своето място като правозащитен орган и да бъде отделена от съдебната власт? Тя и към момента правозащитен орган. Въпросът е доколко прокуратурата и нейните действия се политизират и пак казвам, за да имаме една независима съдебна система, която да изпълнява функциите си на защитник на правата на обществеността, следва да бъде премахнат квотния принцип от политиците да се бъркат съдебната система. Разбира се, трябва много промени да бъдат въведени с оглед правомощията на съдия-изпълнители, бързината на съдебния процес, отговорността на органите в съдебната власт и за резултата от всяко едно дело, а не само да решават по вътрешно убеждение, нещо, което много пъти всъщност може да бъде манипулирано пак от политически лица. И пак ще кажа, избирането, прякото избиране чрез мажоритарни избори на окръжен прокурор, окръжен съдия, шеф на РДВР и изключваме от това и на областен управител. Има едно много интересно предложение, което да залегне като текст в евентуалната нова конституция. Държавата следва да спазва своите закони, актове и разпоредби. Коментар. Това е интересно, може би то е следствие на това, че на всички нас ни е писнало от своеволията на държавата, но към момента и този текст съществува в много различни закони. Даже дори има закон, който защитава хората, уж следва да защитава и им дава право на процесуална защита от своеволие или актове на държавни органи. Въпросът е до каква степен се упражнява контрол върху чиновниците и върху този огромен бюрократичен апарат, който смятам, че в един момент следва да бъде изчистен, защото той обслужва в голямата си степен партийните централи като едни готови избиратели и гласоподаватели, едни партийни хранилки, които печелейки една партия назначават своите хора, а от друга страна лишават младите хора, които как да остават в България, като нямат никакъв шанс, явявайки се на конкурс, да се доберат до една длъжност, която им дава шанс поне да натрупат опит. Връщаме се отново на работата на Народното събрание. Интересен въпрос предвид на поведението на депутатите от ГЕРБ. Има следното предложение: народните представители да се отстраняват при определен брой отсъствия от заседанията на Народното събрание. Съгласна ли сте с това? Аз ще дам тук пример за общинските съветници. Например, аз като общински съветник, ако не се явя на 3 поредни заседания на сесия на общински съвет, избирателната комисия автоматично веднага със свое решение прекратява моите правомощия на общински съветник. Даже имаше такива казуси в Пловдивския регион, в община Родопи. Прекратиха на 2 съветника правата им като общински съветници, защото хората са прави. Все пак получаваш заплата, получаваш субсидии, огромни субсидии и всъщност не посещаваш заседания. Разбира се, аз също съм напускала заседания на Общински съвет, защото много пъти, както и в сегашното Народно събрание, се вършат безумия, които пряко амбицират хората, ли, как да го кажа, толкова нагло предизвикват хората, че то си струва в смисъл естествената реакция е да напуснеш залата, но не може това да продължава постоянно. Така че и това е всъщност възможност, могат да се прекратяват и пак не е нужно Велико народно събрание. Едно интересно предложение: в новата конституция трябва ли да се заложи изискване за правото на една партия да управлява единствено и само ако е спечелила самостоятелно 50% плюс 1 от гласовете на имащите право на глас? Този модел е подобен на гръцкия модел. Това може да стане, ако минем изцяло мажоритарни избори, които аз подкрепям. И всъщност първото нещо се направи – намаляване броя на депутати. Ако бъдат намалени на 70-80 броя депутати, да се провеждат чисто мажоритарни избори, 70 или 80 в зависимост от броя депутати, мандатни райони, не многомандатни, а избирателни райони, на 2 тура да ги избираме, чисто вече това е чистия мажоритарен вод, и след това вече се премине на 50+1, ако има 50+1, тогава да се формира правителство. Тогава може и тогава, между другото, това ще е най-добрият вариант за носене и на индивидуална отговорност.
с по-малко на брой депутати, чисто мажоритарно избрани на 2 тура. А вашето мнение за двукамерен парламент? Това е много интересен въпрос, между другото, който дебат за двукамерен парламент датира от преди 130 години в България. Много са държавите, в които има двукамерен парламент. Например, долна и горна камара, камара на регионите, на сенатори, т.е. на лордовете. Но може да се помисли в тази насока. Например, втората камара, тя е контролна камара, т.е. контролира актовете, взети от долната камара. И може, например, втората камара да бъде на регионите. И по този начин ще правим една крачка напред и към децентрализацията, отпушването на регионите и тяхното съвземане, а не столицата да се превръща в град-държава, което задушава и самата столица, между другото. Така че това е един интересен вариант, но пак казвам, не смятам, че към момента имаме тази спокойна политическа и икономическа ситуация да работим за усъвършенстване. Ние се върнахме много години назад в времето, в което трябва да мислим за демократизиране, изначално демократизиране на начина за взимане на решения и провеждане на избори. Протестите в страната не стихват и в двете посоки, в подкрепа на правителството и в искането на хората за оставка на това правителство. Един вот на недоверие към правителството към този момент, как да се струва? Аз смятам, че в самата Конституция може да се въведе, както пак ще повторя, пак с обикновено Народно събрание, както, например, парламентарните групи могат да искат вот на недоверие, защо хората чрез национален референдум да не могат да гласуват вот на недоверие на един кабинет. Смятам, че това е една демократична мярка за предсрочно прекратяване на мандата на действащо правителство. Чрез национален референдум, гласуване от българите, от целия народ на вот на недоверие. Така че ако погледнем цялата картинка, вие ми зададахте около 20 на въпроси, 18 от тях могат да се случат с обикновено Народно събрание. Не ни е нужно Велико Народно събрание. А защо не се случва според вас? Защото няма политическа воля. Според мен това, което трябва да се случи, е да се начертаят 3 чисто политически цели. На първо място промяна на изборния кодекс, задължително гласуване, граждански листи и така нататък. Дори за образователен ценз да се говори. Избирателен кодекс, промяна. На второ място Конституцията, като обикновен закон, чрез обикновено Народно събрание с 2/3 депутати, т.е. 181. И на трето място Закона за политическите партии в частта за субсидиите. Тези 3 акта, ако бъдат променени, са между 3 и 5 месеца, казвам го като юрист, но липсва политическа воля. Никой не иска да сменя модела. А от друга страна трябва да се начертаят и 3 икономически цели, които са важни за оцеляването на бизнеса и на определени социални прослойки в България. И след като това се промени, след 6 месеца могат да се проведат избори. Това е моето мнение и моят коментар по тази тема. И за финал, ще продължите ли този начин на общуване с Да, ще го продължа. Аз разчитам на Фейсбук, защото за мен това е единствената медия без цензура. Защото много пъти медиите създават елита в България, а пък този елит, който е създаден, на мен лично не ми харесва. Благодаря ви за този разговор. Аз също.